детски таланти подкрепят живота. Това е начинът, измислен от съучениците на Никола Вангелов, да му помогнат за лечение в Израел. Иначе казано, всеки понеделник правят купон с музика на живо, а входът за него започва от левче и стига доколкото всеки прецени. Очаквах, че началото ще бъде доста слабо. Обаче се оказа, че наистина доста добре поработи, за което много се радвам. Миналата седмица имаме физическо възпитание и спорт, час. И той дойде при мен и ми каза, когато събера тези пари, когато се излекувам, ще стане един много добър спортист. Което наистина ме накара да настръхна. Наистина настръхнах. Повечето от участниците и гостите на купона дори не познават Никола. На 16 години да стои, да не може да отиде да излезе както ние го правим. И майка му, баща му да знае, че след 18 години, до 18 години, ако не бъде оперирано, ще остане така и много кофти. На всеки може да се случи, ако ми трябва на мен помощ, ще мога да очаквам такава. Обикаляме по училищата, разпространяваме по-точно във Фейсбук, защото там най-много тинейджери се събираме всъщност. И общо взето така от уста на уста, докъдето стигне. И така всеки понеделник очакваме да се пълни все повече и повече. Така запълваме свободното си време. Вместо да ходим, даваме пари за кафета и цигари, предпочитаме да гледаме си това. Защото и тук също забавляваме, тук също има музика. Вместо има деца, които са страшно талантливи. Вместо да седят вкъщи през компютрите и си да държат един дезодорант и да пеят, по-добре тук да се изявят, да имат публика. И много деца са щастливи от тук с това, че са се изявили. Социалните мрежи не са само за да се оговорим къде да се сбиеме, къде да се напиеме, къде да се направим парти купон. Това е пример тук. Можеш да се седнеш, да си пиеш една биричка, ако имаш 18 години, да се забавляваш, да видиш варненски таланти. На сцената на концертите вече са излизали над 100 изпълнители, а желаящите да пеят за Никола не свършват. Тази кутия е специално изработена от стъклар, която не може да се отваря. Значи, когато се берат парите, когато се напълни касата, тя се чупи. Изброяваме паричките, отиваме с нашия директор на нашето училище и още един свидетел в банка. Даваме пример за това, че ние тинейджерите не сме само нехайните тинейджери, които могат да правят бели, които могат да се събират и да вършат нещо лошо. Показваме, че ние също имаме сърца, ние също мислим за приятелите си и за хората около нас. До кога ще продължите? Докато не съберем парите. До дупка ще се бориме. Всеки носи в себе си частичка добро. Нека това добро наистина да послужи за хора, които страдат от такива болести, защото те също са като нас. Нищо не ги различава. Една болест не прави човек различен. За Здравей България от Варна, Искра Урумова.